Давай! Долу в обратното спираш и готово. Вляво. Аре, че вас чакаме! Ще изяде, бе! А, не. Днеска ще е батерче. Жорката, само да излезе. Да, бе. Той аз щях да спра там, ама искам да ги снимам. Да има спомени малко. Аз забравих по апарата ги книжка. Да има все пак. Лодка! Ще можеш ли? Синчев ще удари. Къде е гребот? Гребото мало стана там. Остана на скалата. На камък и гребото. Тука ли? Да, е там на изтрека. Жорка! Едно гребо май е останало някъде там. Отпред на камъка челно. Виждаш ли го? Едно гребо. Оранжево. Дядо там последва, ама... Сигурен ли си? Отпред, ама какво не съм казал? Значи там трябва да е. А къде е човека? Не да излязал. Ете. Бърза водата няма. То дали е там е въпросът. Това е добре.
Браво, браво, браво! Жорка, имаш ли нужда от помощ? Тук е плитко, давай натам. Не, чакай да извадим. Коя да извадиш? Външното да вземем, че Да, бе. оставихме там гората. Да идва по реката, бе. Май ще мине през храстата. Той извади лодката иначе твой човек. Тай вадат греблото е там. Отиде ли? Отиде ли гребо? Греблото е там е заседнало, сега Жорката се опитва да го извади. Чакай само да я видим. Ужасен забой. Нормално. Жорка, току-що спечели една бира. Даже две. То, защото греблото се разговя.